Ще почна отзад напред, защото знам, че тази тема ви интересува най-много, въпреки че беше седма точка в дневния ред. Днес съм входирал в деловодството на професионален футболен клуб Левски молбата си за освобождаване като председател на управителния съвет и изпълнителен директор. И като символичен акт, надзорния и управителния съвет на съвместното си заседание подкрепиха това мое желание, така че от тук нататък това, което ще последва, е да се номинира нов изпълнителен директор и да се изчака неговото вписване в търговския регистър като представляващ дружеството. До този момент, докато се случи това нещо, аз оставам на позицията изпълнителен директор, за да работя за клуба. Има ли варианти за нов изпълнителен директор? Бяха ли обсъждани? Този въпрос не е към мен. Предполагам, че когато колегите се спрат на конкретна кандидатура, тя ще бъде обявена пред обществеността и ще бъде подложена вероятно на дискусия, така предполагам. Добре, Николе, защо взехте това решение? Това решение съм го взел още лятото и аз мисля, че официално съм го казал и пред вас. Имахме тогава един разговор с току-що конституирания надзорен съвет след общото събрание и аз тогава изразих желание да бъда освободен с аргументи достатъчно наброй. Най-важните сред тях бяха, че най-нормалното нещо при смяна на собствеността и на надзорния съвет е да бъде избран нов изпълнителен директор, който да се ползва с доверието на съответния надзорен съвет и мажоритарен акционер. В разговора, на който присъстваха и тримата членове на надзорния съвет, аз бях помолен да остана до 31 декември и аз поех този морален ангажимент, тъй като клуба беше в тежка ситуация и се налагаше да се работи всеки ден. И си го изпълних. Това е човек, който виждате вие като ваш наследник? Не мисля, че съм аз човека, който трябва да посочи своя наследник. Това е доста отговорна позиция, която по дефиниция човека, който заема, трябва да се примири с тенденцията хора с малък профил да му се катерят по главата и да си издигат профила. Така че не е лесно. Има много предизвикателства. Самата обстановка около клуба е сложна и много се надявам, че ще се намери такъв човек. Предполагам, че има желаещи вече, с които се водят разговори. И да му съгласува доверие да работи наистина, за да може да бъде двигателя на един процес, който вече е стартирал. Той се случва и в момента, но трябва да бъде завършен, трябва още доста работа. Какви решения взехте, господин Колев? Днес казахте 6 точки, вашата с оставката била 7-та. Да, обсъждахме доста детайли около стратегията, която начертахме на предишния управителен съвет преди нова година и надзорен, разбира се, който беше свързан основно с работата по лицензирането на клуба, изплащането на задължения, покриването на оперативните разходи, разговори с футболисти, които аз бях натоварен да водя в почивните дни, към които имаме задължения и които бяха изчистени и съответно бяха подписани съответните документи, трябваше да се изготвят тия документи. Днес бяха запознати колегите с тези документи, резултата от разговорите. И разбира се, подготвителния лагер в Хърватия, който предстои след 10 дни и планиране на бюджета за следващите месеци. Какво остана да се върши, нещо, което е най-важно в момента за клуба? Какво не успяхте да свършите и ще се наложи вашият наследник да го върши спешно важно? Спешно не бих казал, че има нещо. По-скоро има един дълъг процес, който започна с кампанията за членските карти. Премина през навлизането на Левски в дигиталното пространство с официалната клубна апликация и следващия му етап е пускането на новия сайт на клуба, който ще стартира, предполагам, че към средата на този месец. Оттам нататък, според мен, Левски има доста работа по това да затвърди този нов модел за реализиране на приходи, именно дигиталното пространство.
Има ли лески проблем с лицензирането? Споменахте не, тази. Не, не би трябвало да има проблем с лицензирането. Всички основни задачи, които имахме, ги решихме още преди нова година, така че останаха малко неща за изчистване, но те са въпрос на време. Извинявайте, само казахте хора с малък профил, ако правилно си спомням, как бихте ли разтълкували какво имате предвид и кой на вас ви се качваше на главата? Не, аз конкретика не бих искал да влизам. Това е нещо нормално. Мисля, че за една такава публична позиция е част от длъжностната характеристика. Така че не е нещо, което е оставило горчилка у мен. Ако има някакво разочарование от тези две години, то е, че през първата година, когато разполагахме с бюджет, можехме да свършим доста повече работа, но аз това съм го казал и друг път. През лятото казахте, че преди вие да дойдете в Левски, спонсорите са идвали като че ли по директива, спускани. Успяхте ли това нещо да го промените? Според мен това, което се случва в момента за Левски, е точно този важен процес по скъсване на пъпната връв с очакването от някъде да дойде помощ. Клубът доказа в тази 2020 година, въпреки всички трудности и обстоятелства, които сме ги дъвкали много пъти из вас, че е в състояние сам да генерира приходи и те съвсем не са за подценяване. Работа по това направление има още много. И според мен потенциал е нереализиран, има още много работа да се свърши. Какво състояние оставате клуба, тъй като работихте може би в един от най-тежките периоди? Ами със сигурност го оставам в по-добро състояние, отколкото го заварих. Но, честно казано, такава оценка според мен не е редно аз да правя. Предполагам, че тая оценка ще даде историята. Какво е свършено и какво не. С какво ще рано е за такава равносметка. С какво ще се занимавате сега, господин Колев? И да допълня въпроса на колегата, към днешна дата какви са дълговете на футболен клуб Левски? Конкретна цифра не мога да ви кажа. Това е... Тая динамика е... Има дългове с различни падежи. Въобще, това е сметка, която ще ми трябва време да седна да направя. Предполагам, че тя няма да се различава много от цифрите, които сте чували нееднократно, не само от мен, и от Наско Сираков като председател на надзорния съвет и мажоритарен акционер. Другия въпрос беше свързан с... Се занимавате и нямаше ли възможност Наско Сираков да се опита да ви разубеди да останете, след като двамата работите добре като екип? Не, не. Такива опити не е имало по простата причина, че моя морален ангажимент беше към надзорния съвет и към него лично до края на годината. Каква е? Така че от тази гледна точка имахме разбирателство с него, не е имало проблем. Каква е ролята на Спас Русев в момента в клуба? Доста често се споменава неговото име, включително и това да убеди Обертан да дойде. Не мога да го коментирам, това нямам представа. Не мисля, че изпълнява някаква роля в клуба, освен че е ангажиран като човек, който все пак е бивш собственик. Аз, между другото, може би тук е момента да благодаря на всички бивши собственици през последните години, почвайки от Томас Лавчис, минавайки през Тодор Батков, Александър Ангелов, Николай Иванов, Иво Тонев и Спас Русев. Всички те се включиха активно в кампанията, която направихме и помогнаха много за спасяването на клуба. В тази връзка клуба има ли задължения към Васил Бошков или неговите фирми? Остави ли той да си търси пари, най-казано на жаргон? Да, той има задължения. По две направления. Едното е заеми към Национална лотария, които също са публично обявени още януари месец миналата година. Другото е едно задължение по строежа на сектора, което беше изкупено буквално от фирма на Васил Бошков, което също е част от една процедура през миналата година. Докъде стигнаха разговорите с Петър Купчев? Той беше сериозен камък на шията на Левски. Да кажем, че сме пред приключване на тези разговори. Има още детайли за уточняване. Когато приключим, ще бъдат уведомени официално. Нещата се движат. На фона на всичко това, което се случи, докато бяхте в Левски, съжалявате ли по някакъв начин, че се заехте с тази работа? Не. Няма как човек да съжалява, че е работил в клуба на сърцето си. Сега, меко казано, интересни бяха времената, но това е съдба. И аз мисля, че беше безценен опит за мен. Надявам се да съм дал всичко от себе си. Няма безгрешни хора, най-вероятно аз съм направил грешки, но ситуацията беше доста специфична, така да го кажем. И ако някой ви каже, че е подготвен и е бил подготвен за това, което му се е случило, ще ви излъжа. Мина ли най-тежкото за Левски, според вас? Мисля, че да. При всички положения, всички, които обичат този клуб, би трябвало да гледат с оптимизъм към бъдещето. Най-вече благодарение на това, че клуба
доказа, че може да съществува самостоятелно. През годините много хора са работили в Левски, футболисти, треньори, директори и така нататък. И много от тях остава горчилко, когато си тръгват от клуба. И дори не сме ги виждали след това на мачовете, когато имало такива. Вие имате ли нещо, което да ви тежи? Ще идвате ли на стадиона, когато не сте директор вече? В никакъв случай нямам такава горчилка. Напротив, предполагам, че винаги, когато имам възможност, ще се връщам тук като зрител. Близо е Левски до нов голям спонсор, втори, така да кажем. Разговори се водят, но вие сами се уверихте и даже станахме пословични с това, че по принцип тези разговори отнемат време. И когато бъдат финализирани, вие ще разберете. Все още не сме пред финализиране на такава договорка, такъв договор, но се водят разговори, да. И може би последно, зимата селекция докъде е? Ще има ли нови играчи? Има ли пари за нови играчи? На този въпрос ми е малко трудно да отговоря, но ако трябва да използвам това клише, зимната селекция до голяма степен ще зависи от това какви изходящи трансфери ще успеем да направим, защото водим разговори в тази посока. Доколко емоцията и доколко прагматизма доведе до решението да спазите оговорка да напусте Левски? Не съм подготвен да ви отговоря на този въпрос, какво е съотношението между прагматизъм и емоция. Истината е, че имам ново предизвикателство пред себе си, което не беше много редно да откажа. Това от една страна. От друга страна, мисля, че до голяма степен става дума за психическа умора и до голяма степен също така и до трезва преценка, че клуба има нужда от нова енергия, така да го кажем. Което мисля, че е най-нормалното нещо на света и няма никаква драма в него.